Над 114 тона замразено агнешко месо е внесло месопреработвателното предприятие в Кърджали, което бе обект на проверка на Централното управление на Агенцията по храните. Издадено е наказателно постановление за разминаване в търговските документи и маркирането на месото. Месото, което идва от извън България, трябва да има червен печат, така наречен на него на трупното месо. Маркиран. Имало червен печат, а в самия му документ търговски пише българско производство. Как да го обясня? Взетите няколко проби не са дали отклонени от нормите за качеството на месото. Ние нямахме на нито една пратена така проба, резултати да имат някакво съмнение за нещо от това, което трябваше да се изследва. И сега вече след този резултат, той ще бъде освободен от възбрана, но вече той какво ще може да го прави, си остава за негова сметка. Наред с предприятието в областта са проверени и 49 обекта за търговия на дребно. От които 16 броя са проверки в специализирани магазини за месо и месни продукти. По време на самите официални празнични дни на 14 и 15 са извършени 9 броя проверки съвместно с служители на областна дирекция на МВР град Кърджали. Само в един обект е установено несъответствие на сграден фонд и оборудване, за което е издадено предписание.